добре за тия Кой ме котки. настрал? За моркова и за котката. Моркова и котката добре са. Кое го правиш? С моркова или с котката? С котката. Кой бушкаш котката? Така. А пък с моркова го правиш? Ко? Моркова са Моркова иди. го правиш? Моркова са иди. Не викаш, че се взимаш от пазара и други работи. Не бе, иди са бе. Лъжиш ме пак, нали път други работи, така си се път. Сега се показвам глупости. Да са глупости сега, лъжиш ме. Иди са моркова бе. Ама ти каза, че го взимаш от пазара. Някакъв дартак загръсна ли си, че снова ще кажеш? Не. Не съм бе. Не ли му? Вараш ли ги там по чурки? Ко? По чурките вараш ли ги там? Сега се казва глупости. Те ли снали май? Я. Тръгнеш ли ги, а? Да, я. Аз съм жената, не мога. Къде е мъжеченото си женено? За Бургас. Ко прави там? Идваш ли да тъпо? Къде? Ко? А? Ко? Идваш ли си тук да тъпо? Идва сега по някой път. Да. Секса какъв? Добре. Бедна става. Стига ме слива бе. Мога съм. Значи така. Това любовник нямаш ли някакъв? Като Не. няма мъже, какво правиш? Нищо без спа. Докато ми Спиш гледам. само, спиш ли се И ли? гледам си кръщенската работа. Че спиш, готвиш. Той се едно. Полската? Ко да правя бе? Толкова само ме слива. Стига ме слива. Стига ме слива. Няма да ме такош. Барни ми се панталона. Я ще го. Барни ми се панталона. Това ще го опра. Я бия го коли го опра. Кой му кажеш, че знаеш какъв курва? Самата? Не знам, не съм била с него. С колко се тайчар, с колко ще се? Не знам още. Ма ще се обади ли някой? Не знам. Ще да лупка пак, не? До вечера има време. Ще има ли детко лупка бабка? Ама глупаче. Сега проказва глупост. Ко продаваш това днеска? Мине си се продах. За колко? За 200. Да намеря някакъв детко да та лупка. Каква ме за такова? Видиш ти там какво стане. Я. Така. Ще му лупкаш ли свирчица до вечера? Да ми платиш. Колко искаш да ти дам? 10 лева. И колко време ще ми правиш? 3 часа. 3 часа? Ще ми го съсипиш, ще ми посини главата. 15 да Била за цяла беше, ама 15. За цяла вечер 15? Да. Как искаш? Харна, за кота. Тарифата ти е била, ако? Била. Тя още искаш.